Депутатите приеха колко да бъдат парите за здраве и социални плащания през следващата година и как да бъдат харчени, какво се променя. Тестовете за коронавирус, които фирмите плащат за служителите си, ще се признават от НАП като разходи. Коледа по-френски. Президентът Макрон обявява как ще се празнува тази година в страната. Добър вечер с късните новини. Окончателно депутатите одобриха бюджета на Здравната каса за следващата година. В него са предвидени глоби за болниците, ако откажат да лекуват пациенти с коронавирус. Ще има обаче и месечни финансови бонуси за медицинския персонал до края на извънредната обстановка. С 257 милиона повече от първоначално планираното ще разполага здравната каса до година. По-голямата част от тях ще се използват за месечни добавки към заплатите на лекари, медицински сестри и санитари. Условието е брутната им заплата да не надхвърля 5000 лева. Бонусът ще се изплаща до края на извънредната епидемична обстановка. Това до някъде ще е компенсация за усилията, които те полагат в момента, защото ние нееднократно сме заявявали, че заплатите в болничната помощ изостават от темпа на нарастане на заплатите в останалите сфери. Освен бонуси за медицинския персонал, в бюджета са заложени и санкции. Глоба до 10 000 лева за болница, ако откаже да разкрие COVID-зона и прекратяване на договора с касата при повторно нарушение. И още, по време на епидемията, COVID-зони в болниците ще се разкриват по решение на регионалните здравни инспекции, а касата ще ги финансират дори ако не покриват стандартите за лечение на инфекциозни болести. До година ще има повече пари за личните лекари, прегледи при специалисти и изследвания, заложени са и повече средства за болници и лекарства. Недоволство сред опозицията предизвика предварителното разпределяне на резерва за непредвидени разходи на касата. Разпределихте го без да ви мигне окото до стотинка. За следващата година този буфер, този резерв е нула. Ние смятаме, че това са изключително неразумни стъпки. Този резерв, който вие сега изведнъж ще погълнете в отделните видове дейности, той ще постави касата в едно изключително тежко положение. Депутатите от управляващата коалиция не взеха участие в дебата за бюджета на здравната каса. Депутатите приеха окончателно и закона за бюджета на държавното обществено осигуряване. Той е с рекордно висок дефицит от над 6 милиарда лева. Основната причина е увеличението на плащанията за пенсиите. От 1 юли пенсиите ще бъдат увеличени с 5% по швейцарското правило. Изключение са минималната пенсия, която става 300 лева, и максималната, която ще достигне 1440 лева, но от 1 януари. Освен това, от нова година се увеличава минималният осигурителен доход на 650 лева, колкото става минималната работна заплата. Опозицията възрази срещу бюджета, защото според тях той не гарантира реформи и справедливост. Текстовете на закона бяха защитени от социалния министър Деница Сачева след приемането на бюджета. По думите, с него се заздравява пенсионния модел, както и се гарантира, че повече пари ще останат у хората. Този скетч, който разигравате с цел един да покажете загриженост към българските пенсионери, струва много на българските граждани. И той има много висока цена. И този политически тарикатлък, който проявявате днес в пленарна зала, струва милиони. Струва милиони, които вземате и най-вече абсолютно несправедливо от осигурителните вноски, които са полагали други български граждани. Едва ли има някой в тази зала, който да е против този размер, който по закона, по кодекса за социално осигуряване е политическо решение. Всяка година се приема с бюджета на държавното обществено осигуряване. От тази гледна точка, това е политическото решение. То струва 478 милиона за следващата година. Това е половин милиард. Част от дефицита на държавното обществено осигуряване. Половин милиард, който е на базата на дългово финансиране. Внуците на сегашните пенсионери, които ще получават 300 лева, ще плащат този размер някога. Българските граждани обаче помнят много добре и времето, когато БСП управляваше и пенсията беше около 1 долар. Така че аз твърдо вярвам, че българските граждани не забравят чак толкова бързо. Българските граждани
помнят много добре, всяка година от тази трибуна вие излизахте от БСП и обяснявахте как ето сега патриотите къде сте да подкрепите нашето предложение от 300 лева. Всяка година го правихте. Всяка година. И аз съм абсолютно съгласен, че българските граждани ще оценят това, което сме направили. Да, изпълнили сме своето предизборно обещание. Приетият днес от Народното събрание бюджет на Държавното обществено осигуряване за 2021 година е разумен и реалистичен бюджет, който ще съдейства за по-доброто и по-бързо възстановяване на българската икономика и на пазара на труда. Заложените в него политики са добре синхронизирани с намеренията в други сектори на държавното управление, а това гарантира висока ефективност и ефикасност на планираните публични средства. Средствата, които фирмите изразходват за тестване на служителите си за коронавирус, ще бъдат признати за разходи. Това съобщиха за посвета от нас от Приходната агенция. Условието е направеният разход за тестването да е отчетен правилно. От Приходната агенция посочва, че това е заложено в закона за корпоративното подоходно облагане. Според НАП, текстове в Кодекса на труда задължават работодателя да осигури здравословни и безопасни условия на труд. А членове в закона за здравето са записани, че при опасност от или при епидемично разпространение на заразни болести, физическите и юридически лица оказват пълно съдействие на органите на държавния здравен контрол. Реакция на бизнеса на предлаганите по-строги мерки за ограничаване на епидемията от COVID, които кабинетът трябва да гласува утре. Четирите национално представени работодателски организации настояват държавата да ги компенсира при предстоящо затваряне с европейски средства и с отсрочване на данъци и осигуровки. Вижте. Държавата да плати 80% от заплатите на служителите в заведенията, които не работят или предстои да бъдат затворени. Това е основното искане на браншовите организации и сектора. Освен това, мораториум върху кредитите и компенсиране на 20% от оборота от същия месец за миналата година. Нямаме нито физическа, нито финансова възможност да изкараме тази пандемия без подкрепа от правителството, ако ни затворят отново. Не искаме това нещо да се случи повече, без предварително да бъдат обявени икономически мерки. В крайна сметка ние трябва да живеем, нашите служители трябва да живеят. А иначе какъв е другия вариант? Тези хора отново, за пореден път да останат на улицата и вече нямат какво да правят, защото нито имат отпуски вече, нито могат да отидат в бюрата по труда. Как ще оцелеем, се питат и от туризма. 132 фирми, членове на Сдружението на туроператорите, също настояват за незабавни социални мерки за спасяване на бизнеса. Освен поемане на 80% от заплатите, те искат и 10% грантова помощ. Третата мярка е осигуряване на специален кредитен продукт, безлихвен, за туроператорите и турагентите, с който те да се издължат на клиентите, които са предплатили пътуванията към тях. Положението става още по-тежко за туроператорите и турагентите. През март месец, когато се започват падежите по договорите, т.е. когато трябва туроператорите да започнат да вършат парите на клиентите, ако не се набави ликвидност от някъде, това няма да се случи. Тук говорим за парите на над 320 000 човек. В останалите страни така нареченото затваряне е придружено с мащабни икономически мерки, заявиха от Българската стопанска камара. В предаването още от деня Радосвет Радев коментира. Най-парадоксалното е, че компаниите имат нужда от пари, а държавата има пари. Помежду им стои един механизъм, който прави невъзможно протичането на тази много елементарна струя пари. Голямото управленско предизвикателство да можеш да спасиш двете системи. Здравната и икономическата. Работодателите искат целенасочени европейски средства и отсрочване на данъци и социално-осигурителни вноски. Те не са против мерките. Недоволни са, че нещата се случват без ясен план. От Българската хотелиерска и ресторантьорска организация написаха в писмото до премиера Борисов, че не само мазнинката им е изчезнала, а вече нямат и жизнени сили. Искахме предвидимост. Не получихме такава. Искахме диалог, искахме кръгла маса, да знаеме кога, защо и колко. Кога ще бъде затворено, ако се наложи. Служителите, ако не ги съкращаваме, те как ще бъдат обезпечени? Как ще изкарат този тежък сезон? Зима е. Браншовите организации се надяват да бъдат чути. Вчера от Министерския съвет съобщиха, че ще разгледат сектор по сектор предлаганите мерки преди да ги одобрят.
Остри реакции и в спортните среди срещу предложението на здравния министър за спиране на всички състезания до края на месец март. Общо 26 федерации се подписаха под открито писмо до премиера Борисов и Министерския съвет с призив да не бъде блокиран спорта в страната. Подкрепи ги и Българският олимпийски комитет. В отворено писмо до министър-председателя Бойко Борисов, изпълняващия длъжността президент на Българския футболен съюз Михаил Касабов, призова властта бъдещите промени да не засягат първите три нива на футбола у нас. Според централата, спирането на футбола за 4 месеца ще има разрушителни последици върху финансовото и кадровото състояние на клубовете. В баскетболната федерация също са против промените. Според председателя на централата Георги Глушков, забраната ще доведе до фалит на клубове и ще предизвика необратими последици не само в баскетбола. Предложението предизвика остра опозиция и във волейбола и леката атлетика. Последните няколко, така 1-2 часа се говорим с колегите от другите федерации, защото наистина абсолютно всички това ще се отрази много пагубно. Някои от хората, знаете, се готвят, имат и дори олимпийски квалификации в някои от индивидуалните спортове. Ако се стигнем до тотално затваряне на първенства, на зали, това ще е много пагубно за всичко. Никъде в Европа няма рестрикции спрямо спортуващите и спрямо елитния спорт. Моля се да е така, да има олимпиада. Олимпийските игри ще се проведат. Ние трябва да поставим нашите спортисти в условия такива, каквито имат и другите страни. Тренировките и състезанията трябва да продължат в условията на тази пандемия. В смисъл, има много строги протоколи, които ние ги спазваме и които се вижда, че дават резултат. Призивите на спортните федерации са насочени към премиера Борисов и Министерски съвет, който утре ще гласува въвеждането на нови противоепидемични мерки. На този етап няма опасност от нулева учебна година, дори ако се премине изцяло на дистанционна форма на обучение за всички ученици. Това каза в денят започва доктор Юлиан Петров от Синдикат Образование. Как приемат идеята за затварянето на училищата до Коледа? Учителите, децата и родителите? Вижте в репортажа. Ако бъдат приети новите мерки за безопасност, това са последните часове в клас на учениците за 2020 година. Точно след 3 минути тук ще започне часа на първи в клас в 119-то училище. Всеки ден все по-малко деца идват в клас, признават учителите. Една част от родителите сами са взели решение децата им да учат от вкъщи като мярка за безопасност. Притеснение, разбира се, има, защото за последните 4 седмици всяка една седмица карантинирам между 2 и 4 класа. И то само от начален етап, което е много. И хората виждат това опустяването на коридорите и се притесняват, защото те може да са следващите. Разбира се, че това е, може да бъде проблем за много хора в домовете им, но в момента всички трябва да разбереме, че ние ще трябва да излезем от комфортната си зона. Притеснение има и дали ще бъде ефективно онлайн обучението, особено за най-малките. Учители и родители и тук се разделиха в мненията си. При малките ученици това е много трудно постижимо и трябва да има така много осезателна намеса и помощ от родителите. Нещо, което пък поставя така в много трудно отношение дори огромна част от българските родители и от българското общество. Би ли учил вкъщи или в класи по-добре? В клас ми е по-добре. Защо? Защото съм с приятели. Това, което забелязахме и при предишното дистанционно обучение, че максималната стабилност психическа на учениците е максимум 2 седмици. След което те започват да се преуморяват, започват да усещат липсата на комуникация с приятели, на това да бъдат сред хора. И всичкото това им се отразява на възможностите за възприятие. Ние вече преминахме през една седмица такова обучение, тъй като те бяха под карантина и се справиха се добре. С помощта на родителите, мисля, че ще се получи и сега. За големите ученици в София, които от началото на ноември учат дистанционно, стоенето вкъщи ще е най-дълго, почти 2 месеца. По думите на експертите, големият дефицит на дистанционното образование ще остане социализацията и възпитанието. А френските власти отхлабват мерките срещу пандемията от коронавируса. Това обяви президентът Емануел Макрон в обращение към нацията и очерта 3 етапа. Най-лошото от втората вълна е отминало и от тази събота, 28 ноември, някои дейности ще бъдат възобновени.
Ако се постигнат определени цели, карантината в страната ще бъде вдигната на 15 декември. Магазините, театрите, кината и музеите ще бъдат отворени и французите ще могат да прекарат Коледа с семействата си. Заведенията обаче ще отворят чак на 20 януари, за да се избегне трета вълна на заразата. Ваксината срещу коронавируса няма да е задължителна, но ще е достъпна за най-застрашените хора в края на декември или в началото на януари, съобщи президентът. Ето още. Тази вечер се обръщам към вас, за да ви кажа, че трябва да продължаваме усилията си. Какви са нашите цели? Да спасяваме възможно най-много хора, да овладеем епидемията, като вземем предвид и другите болни, изолацията на някои хора, икономиката и това, което изпълва живота, образованието, културата, спорта, изкуството ни да живеем. И още на тема ваксини, Европейската комисия съгласува и ще одобри утре договора с американската компания Moderna за купуването на 160 милиона дози ваксина. След като ваксината бъде доказана като безопасна и ефективна, страните членки ще я получат по едно и също време и при еднакви условия. Коледа в тесен кръг, без големи семейни събирания, е най-добрият начин за празнуване в тези времена на пандемия, препоръчва Световната здравна организация. Ваксините са лъч надежда, но от организацията отправиха предупреждение. Всяко правителство иска да направи всичко, което може, за да защити народа си, но сега има реален риск най-бедните и най-уязвимите да бъдат стъпкани в надпреварата за ваксините. От днес в Сърбия са в сила нови мерки. Без ограничение ще могат да работят само аптеки, бензиностанции и обекти, които доставят храна. Магазини, заведения, търговски центрове, кина и театри ще са отворени до 18 или 21 часа. Болниците в Белград са пълни и почти няма легла. Англия ще прилага нова система на карантина за пътници от високорискови страни. Те ще намалят изолацията си на 5 дни, ако покажат отрицателен PCR тест. Системата влиза в сила от 15 декември. След като се консултирахме с медицински експерти, смятаме, че 5 дни плюс тест, на който може да се разчита, са достатъчни, за да се освободят хората. В Испания първи ще бъдат имунизирани възрастните хора и социалните работници в старческите домове. Следват медиците. Общо населението е разделено на 18 групи. Властите се надяват съществена част от него да е вакцинирана в първите 6 месеца на следващата година. Доза от руската ваксина Спутник V с 95% ефективност ще струва по-малко от 10 долара на международните пазари. Това съобщи руският фонд за преки инвестиции. Така руският препарат ще бъде два пъти по-евтин от другите ваксини с аналогични показатели. За вакцинацията на един човек са нужни две дози и те ще струват по-малко от 20 долара. Опасен сблъсък е бил избегнат на косъм в залива Петър Велики и на руското Тихоокеанско крайбрежие. Американският ескадрен миноносец Джон Маккейн беше обвинен за нарушаване на границата на руските териториални води. Към него се е насочил руският кораб Адмирал Виноградов и го е заплашил с таран, ако не се върне в неутрални води. Миноносецът се оттеглил, но от базиране в Япония 7-ми американски флот съобщиха, че техният кораб е потвърдил правото на свободно плаване в Японско море. Според американската страна, спорната зона не спада към руските териториални води. Връщаме се у нас. Един работник загина, още трима пострадаха тежко, след като бяха затрупани от арматурно желязо. Инцидентът стана на строеж в района на столичния пазар Димитър Петков. Софийската градска прокуратура започна разследване по случая. Сигналът за инцидента е подаден минути след 13 часа. Там паднаха някои железа, не се чува пазар. Вика ни, майко, умираме, майко, умираме. Това е, тази селия пазар скачахме. Много силно викаха и тя извънъж падната нещо и не знам, железата или коли, труп. Викам, край, мряха някой. Видяхме, че идват пожарните и бърза помощ. Излязохме да гледаме. Първи на място пристига два екипа на пожарната. Спасителите са намерили работниците затиснати под падналата арматура. За да ги спасят, пожарникарите са използвали кран. Първоначално има срязване, след това изместване на тази арматура, тъй като това е фундаментната плоча на предстоящата сграда, която тук ще се появи. Един от работниците е загинал на място, а трима са откарани в няколко столични болници в тежко състояние с черепно-мозъчни травми и фрактури по крайниците. Всичко, което трябваше да се направи по оказването на помощ на хората, е направено. Проверките и следствените действия първо ще установят причините, за да се случи този инцидент. Това е строеж, който е по надлежния ред разрешен.
да допълня информиране и кмета, госпожа Фандъкова, главният архитект, архитект Здравков. Разследването до момента установило, че металните конструкции са паднали върху работниците с ефекта на доминото при заготовка за поставяне на бетон. Установено е търговското дружество изпълнител на строителни обект. Все още е рано да кажем по какви версии се работи. Установява се дали е спазена инструктажа за безопасност на труда, били ли са в трудови правоотношения тези работници, спазена ли е самата процедура, която трябва да се спази, което трябва да се установи при експертиза от компетентни вещи лица при тези заготовки за поставяне на бетона. Проверка ще бъде направена на всички фирми, работили на строежа. От прокуратурата заявиха, че е образувано досъдебно производство за причиняване на смърт поради незнание или немърливо изпълнение на занятие или правно регламентирана дейност. А в Бургас полицията арестува двама телефонни измамници, действали на територията на Айтос и Карнобат. Чрез познатата схема за съдействие на полицейски служители, измамниците отмъкнали над 95 000 лева от възрастни хора. Репортажът е на Давид Цукнаров. Задържаните са 21-годишният Петър Димитров и 25-годишният Атанас Жеков. Единият е с чисто съдебно минало, а другият осъждан и реабилитиран. По данни на полицията, те са извършители на общо 7 телефонни измами на територията на Айтос и Карнобат, като в домовете им след претърсване са намерени пари и ценности на измамените възрастни хора. Ето и подробностите. 79-годишна жена от Айтос е последната жертва на измамниците. Обадили се по домашния телефон. По телефона звъни. Майко, майко, майко. И той казва, детето вика е в болницата. Болно е. Много е зле. Много пари иска доктора за това. Събери пари, вика, намери и трябва да дадеш, вика, парите. Възрастната жена се усъмнила и затворила телефона. След секунди обаче отново извъннали, но този път друг мъж, който се представил за полицай. Това накарало 79-годишната жена да повярва. Казали, че правят акция и трябвало да даде пари, за да хванат измамниците. Викам, аз нямам пари, колкото пари имаш. Дори ме пита злато, имаш ли? Нямам, викам, злато. Аз казах там колкото лева имам. Нямаш ли в банката свесовна каса? Да, казвам, имам. И аз си казах и колко имам загубената. Ами ще изтеглиш 10 000 лева, за да можем да ги хваним. Жената взела парите и в чанта ги оставила до един от контейнерите за буклук в центъра на Айтос. Беше получена оперативна информация за две лица, съпричастни към тези измами. Във връзка с това бяха организирани незабавни оперативно-издирвателни мероприятия в околностите на градовете, като лицата бяха установени задържани непосредствено с извършване на телефонна измама. Привлечени са като обвиняеми, за което се предвижда наказание от 1 до 8 години лишаване от свобода. Полицията все още издирва и извършителите на телефонните измами в Карнобат, с които се искат пари от възрастни хора за лечение на техни близки с кръвна плазма. Почина професор Александър Чирков, светило в областта на кардиологията, основател на болница Света Екатерина. Професор Чирков е едно от най-известните имена в българската медицина, хирург със световно признание. Роден в Лом през 1938 година, Александър Чирков завършва Висшият медицински институт в София и няколко години по-късно специализира кардиохирургия в Западен Берлин. Остава да работи и да преподава в Западна Германия, където става и професор. Връща се в България по покана на академик Атанас Малеев. Извършва първата сърдечна трансплантация у нас през 86-та. Залагам на хора, които вършат градивна дейност. И когато съм залагал на такива хора, съм успял. И аз се опитвам да залагам на такива хора. И зато и след това не съм разочарован толкова много. Дълги години е директор на болница Света Екатерина. Професор Чирков печели световно признание в медицинските среди. Докато ние не се обединиме да стегнем страната си, както и сега, каквото и да е правителството, сега трябва да стегнем страната, да помогнем да се изграждат поне основните елементи за изграждането на една система. Не може да се прави реформа, когато няма форма в здравеопазването. А аз говоря за изграждането на система. Тогава лекарите, самите лекари, ще се оправят, те знаят как се изграждат структури.
Голяма е загубата за всички нас. Стореното добро никога няма да бъде забравено, написа премиерът Бойко Борисов. Президентът Румен Радев припомни думите на професор Чирков, че доброто здраве се постига със знание и любов към пациентите, със съчувствие към тяхното страдание и желание всеки да бъде излекуван и върнат при семейството си. Министър Ангелов сподели, че той е оставил дълбока следа, по която вървят всички, приели за свой живот медицината. Поклон пред паметта му. Така се разделяме тази вечер. Още новини ще намерите на сайта ни, в мобилното ни приложение и социалните мрежи. Лека вечер!